Ама дигнаха се. Даже на клипчето хората го видяха. Тук сме, ето, тя тук си. Здравейте, легенди. Аз съм от скучни. То от скучните. Тук как се наредили тия с моторчета, гледай какво става. Ще карат храна. Хич не ги харесвам тия. Все едно са паркинг, гледай какво става. Добре. Само това да ви кажа, че Митака го няма. И е много кофти като Митака го няма, защото вие няма на какво се смеете като Митака го няма. Пак съм аз. Няма, да, тук вътре ще седнем. Тук настаняваме се. Това е мястото. Тук съм си в България и също се едно не съм заминавал, разбирате ли.